Проблемът не е само в тревата. Проблемът е, че се друсаме с фалшив допамин от всичко и постоянно. То не са телефони, то не е захар, то не е алкохол, цигари и куп други неща. Хора, това не е щастие. Това е просто упойка, за да не усещаш колко ти е празно вътрешно. Мозъкът ни не е слаб, той просто е пренаситен от хормона на щастието и чака всичко наготово. Според мен истинският допамин трябва да си го заслужиш. Той идва след пот в залата, след тежък работен ден, или просто когато си удържиш на думата, или просто се разходиш в гората, колкото и банално да звучи. Не удря веднага и по същия твърд начин като наркотиците, но те кара наистина да живееш, а не просто да съществуваш. Спрете да се самозалъгвате, че има някаква друга истина освен тази, и не забравяйте, колкото и да е трудно, всичко в този живот се постига стъпка по стъпка, ден след ден.